Привет! Ако искаш да промениш начина си на живот и не знаеш откъде да започнеш, предлагам ти едно нелесно упражнение, съответно на Уил Боуен. 21-дневното предизвикателство, може да го потърсиш в интернет съответно, е за носенето на гривна ластик на ръката си, при което трябва да започнеш да променяш начина си на мислене, да се фокусираш върху позитивни неща. Всеки ден да се фокусираш така, че да не мислиш за критика, за оплаквания спрямо всичко около теб. Клюкарства изключени, никакви, нищо, да не завиждаш на никой за нищо, само благородно да гледаш напред. Ако без да искаш ти мине такава мисъл или с някой човек нещо обсъждате, смени гривната на другата ръка и започни на следващия ден от начало. Така променяш фокуса си за живота, за себе си, и ако успееш 21 дена, наблюдавай се, да видиш как ще промениш живота си към по-добро. Това е нещо супер елементарно, което можеш да направиш, за да помогнеш. Защото твоя живот си го избрал ти. Ти правиш решенията, ти ги взимаш тези решения и ти трябва да отговаряш за тези решения пред себе си. Спри да обвиняваш света, близките, родителите, средата. Ти си направил този избор да бъдеш там, където си. И нека всеки започне първо от себе си. Ако промени себе си, ще промени и хората. Приятен ден!